pick up energy. And all of this inconsistent love, I think it's time it's to S-D-O, stop now. Oh, no, I said love me. I said take your shot and go, 'cause you're not ready for me. 'Cause mama knows best way, times get hard. And mama always has a joke to making me laugh. But mama knows best way, knock me down. And always keep my feet on that solid ground. Just keep the best of me, that is sad to me. Always use your humor as your therapy. Don't ever take it too seriously. Just do your thoughts, you do you so perfectly. With mama knows best way, times get hard. And mama always says a joke to making me laugh. And mama knows best way, knock me down. 'Cause you always keep my feet on the ground. Yeah. 'Cause mama knows best. Say daddy knows best. Say mama knows. Shoot it up, up. 'Cause mama knows best. Say daddy knows best. Say mama knows. Shoot it up, up. Yeah. Дами и господа, аплодисмент за Джеси Джей и Жана Бергендорф. Страхотна си. Гласувайте за нея на номер 17403. Жана, миналия път с руската естрада нещо нещата май не се получиха. Не, няма как да стане. Не, получиха се, ни беше на сърце. Не ти харесаха. Не ме влечеше. Добре, сега как се справи тогава? Как се чувстваш? Тази вече влечеше ли? Определено Джеси Джей няма как певица да пропусне този шанс да пее. Тя ти е На любимка. сцена много ми е любима. Чакай, че се умори. Как ти гласа, между другото, миналия път имаше проблем с гласа? Ми продължавам с проблемите, но Варя оправя На нещата. инжекция си. Цветя. Цветя от името на продуцента. Той вече го е срамно, излиза и праща подставени лица. Да чуем мнението на журито. Започваме с Маги! Защо? Започваме с Рафи. Започваме с Маги! Не, виж сега. Рафи, кое ти хареса и кое не ти хареса? Виж как ти задам конкретен въпрос, а не както водещите Рафи. Кое ти хареса и кое не ти ела да хареса? напуснем сцената, Аз да не видим мога как... да разбера, Маги, какво е Ела, това ела, ограбване? да видим Ти как къде? тогава... Ти къде? Не, ти не. Остани. Ти Да не. видиш, че ние слезем от сцената, тя ще опустее, брач. Извинявай, че така... Виж сега. Ето. Разбирам, че си подкупил публиката отзад. Да, Разбирам, да. по 4 лева и по 2 дини. Рафи, добре, хайде кажи. Това беше истинското шоу. Това е шоуто, което аз харесвам да виждам на тази сцена и това, което ме грабва като две капки вода. Имаше танци, имаше пеене. Пеенето беше, не знам с тези инжекции как си го направила това пеене, но наистина това е пеене. И другото, което е, за енергията, кое не ми хареса. В началото енергията ти беше по-мудна, но в един момент теб ти се запали и накрая вече избухна на сцената. Ей, това е енергията. Това, което видяхме накрая, и това е шоуто, което като две капки вода трябва да вижда. Благодаря ти, Рафи. Фонки! Фънки, кое ти хареса и кое не ти хареса? Маги, преекспонираш. Не, така трябва с енергия, с енергия. Добре, Фънки, кое ти хареса и кое не ти хареса? Виж като магия. Това, което не ми хареса, е, че не успя да си събуя обувката на време. Значи, това е, виж сега, това е живо предаване, макар че сме на плейбек. Не можахме да запишем снимането. Не ми хареса събуването на десния крак. Кажи сериозно, Ако искаш ти да се качиш на това и да опиташ. Аз си купа такива. Ти си такива в момента, а кое ти хареса? Ами всичко останало много ми хареса. Страшен драйв, жестоко пеене и много яко. Благодаря ти. Хилда! Браво! Изключително пеене, Жана, изключително пеене. А мене пък това точно, което ми хареса, че енергията беше много органична и много нейна.
Абсолютно изумително представяне тази вечер имаш ти. Благодарим на журито. Маги? Нямам какво да кажа. Изключителна жена тая вечер на сцената. Фърлях по едно око и в монитора да видя как изглежда и там, защото едно е на живо, друго е да видя какво виждат камерите. Изключителна енергия и изключително шоу на сцената. Това, което един артист трябва да прави. И между другото, без много грим, виждам, че приличаш много на Джеси Джей. Изключително много прилича. Благодаря на журито. Маги, като каза, фърлих едно око на монитора, помисли, че гледаш турски сериал успоредно с нашото шоу. Аплодисменти за Жана. Тя очаква вашите гласове. Подценяваш ме. Подценяваш ме. На номер 17 403 заповядай на диванчето.